задрямалата съвест на ситата и охолна Европа. Кървавите репортажи на Макгахан, Иван Дювестан и Емил Жерарден, западната преса и потресаващите констатации на Международната анкетна комисия отекват като детонация. След провала на Цареградската мирна конференция на посланицата на Великите сили по източния въпрос, във въздуха замирисва на война. Далече на север, като гигантска вълна, се надига великия руски народ, за да помогне на своите кръвни брати от татък Дунава. Думите на руския военен министър граф генерал Милютин, произнесени на коронен съвет при царя: Ваше Величество, другите държави могат да се колебаят, но ние не можем. На нас гледа Русия, Европа и християните в Турция. Прозвучават като заключителен акорд на дипломатическата увертюра към кървавия бал, който ще донесе свободата на измъченото ни отечество. Няколко седмици преди началото на бойните действия, в лагера на руската армия в Плоеш е осветено знамето на българското опълчение, подарено от жителите на древния градски, руски град Самара. Старият войвода Цеко Петков, наричан Балканския орел, забивайки последното златно гвоздейче в дръжката на знамето, го целува и изрича пророческите думи: Да даде Бог това свято знаме да премине от край до край поробената българска земя, да изтрие със свилените си дипли сълзите на нашите многострадални майки и да донесе свободата на България. В същото време турският главнокомандващ Абдулах Паша, обхождайки високия Свищовски бряг на Дунава, се изхвърля пред офицерите от свитата си: По-скоро по дланите ми ще пораснат косми, отколкото противникът да мине реката тук. Уви, през месец юни 1877 година дивизията на прославения руски генерал Драгомиров форсира голямата река именно тук. Руският цар Александър II се обръща към изтъкнатия военен теоретик с думите: Генерале, ето ви войската, ето ви реката. Докажете на дело вашите познания. Удивително кратка, ясна и емоционална е бойната заповед на генерал Драгомиров: Братци, на нас се падна честа първи да форсираме реката, зад която ни чакат нашите братя. Помнете, че връщане назад няма да има. Или оттатък реката, или в нея. Въпреки апокалиптичните предсказания на немския фелдмаршал Молтке, русите форсират реката с минимални жертви и след кратка схватка турците са разбити. Свищов става първи освободен български град. От местното население с хляб и сол и сълзи в очите. След броени седмици русите превземат старопланинските проходи и се озовават на юг от Балкана в Розовата долина. Високата порта изтръпва в ужас. Стамбул, обезумелите от страх визири чуват прахтенето на казашките жребци и с помощта на английска ескадра стоварват в Дедегач покрилата се със зловеща слава армия на Сюлейман Паша, която смазва въстанието в Черна гора. С огън и сеч настъпват турските войски в Тракия, сподерен от безчислен башибозук, като същински хиени стат лъва, жанни за кръв и плячка. Към Стара Загора се отправят хиляди българи, отгонени от сянката на кървавия ятаган. За да спаси местното население, генерал Гурко решава да даде бой на турските пълчища и в покрайнините на града се разгаря жестоко сражение, в което младото българско опълчение получава своето бойно кръщение и проявява чудеса от храброст при защита на бойната си светеня Самарското знаме. В разгара на боя загива като герой командирът на трета опълченска дружина подполковник Калитин. След боя генерал Гурко ще възкликне патетично пред уределите опълченски редици: Това беше първия бой, в който се сражавахте с врага. Този бой вие се показахте такива герои, че цялата руска армия може да се гордее с вас. Вие сте ядрото на бъдещата българска армия. Ще минат години и войните от тази армия ще кажат чувство на гордост: Ние сме потомци на славните защитници на Стара Загора. През жешките августовски дни на 1877 година пламва битката за Шипка. Сулейман Паша телеграфира в Цариград: Моите ръце паднаха изворите, от които русите черпят вода, и ако е река Лалак, до вечера ще падне и върха. Уверени в своето превъзходство, турските табори с френетични викове Аллах се хвърлят в яростни вируши и силат стоманените си клещи около изнорените герои на върха. Патроните и снарядите на защитниците свършват. Остава само вярата, за която няма куршуми открити, но и тя се изчерпва. Положението става критично, отчаянието взема връх. Нема ще панне проходът, нема отново ще надделеят тъмните сили на робството.
Пропуканите от летния зной устни се молят на безмилостното небе за капка дъжд. Очите се озъртат за помощ, но уви от нейде подкрепа не иде. Този злокобен час смелият командир на 3-та опълченска дружина, майор Челяев, се обръща към уморените опълченци с паметните думи. Братци, врагът ни обкръжи от всякъде, път за отстъпление няма. Ще се държим, докато не дойде помощ, ако ли не всички ще положим кости за свободата на България. И със сетни сили бранителите на прохода запяват песента «Шуми Марица окървавена» и изправят гърди в неравната борба. Ако ще паднат, геройски да е. Непокорни приживе, свободни в смъртта. Камъни и дървета, струшени топове и трупове на мъртвите им другари литват към същисания аскер. Но вълни отново върха заливат. И още миг ще падне заветния хълм, но в решителния миг генерал Радецки пристига с гръм. Шипка е спасена. Шипка ще устои на злите зимни фортуни и на продължаващите руски атаки и всеки ден до края на войната телеграфът ще донася в руската главна квартира. На Шипка всичко е спокойно. По същото време далече на север се затяга гордият възел на обсадата на Плевен. В долината на мъртвите пред турските редути падат със смъртта на героите хиляди руски, финландски и румънски войни, но Осман Паша е превърнал града в непревзимаема крепост, която се разбиват 3 руски атаки. Вятърът, този палав немирник, и до днес разказва чудни легенди за белия генерал Скобелев и неговите чудо богатири, за отчаяните атаки и свинните жертви, за безпримерния подвиг на майор Горталов, отказал да напусне превзетия редут и загинал мъченически върху щиковете на Низамите, за талантливия военен инженер генерал Едуард Тотлебен, който казал, четвърта атака на Плевен няма да има. Генерал Гурко докарал от Русия елитната императорска гвардия и прекъснал пътя към София, по който обсъдената турска армия получава провизии и боеприпаси. Генерал Тотлебен подложил града на обсада, опасил го с окопи, така че пиля да не може да прехвъркне, и матерал своя някогашен съвипускник от Сан-Сирското военно училище Осман. Като кадете в Париж, те обичали често да играят шах. Последната им партия била прекъсната от трава за тревога. Осман лукаво се усмихнал, но Едуард му казал, че може би понякога по волята на своите враждуващи империи ще завършат партията си на бойното поле. Така и станало при Плевен. Отчаяна от глада и болестите, турската армия направила неуспешен опит за излаз от крепостта, но русите отблъснали на истовия юруш. И това бил краят. Ранение в боя Осман Паша се предал с целия си щаб и войска на русите. Плевен паднал, шепнали със смех, със страх пашите в Цариград. Плевен паднал, цъкали в недоумение лордовете в парламента край Темза. Но войната продължила. Напред били невероятния поход на руските войни през Снежния Балкан. Нямаше аналог в световната военна история. Безрезервната помощ на българите, които изнасяли по козите пътеки руските топове на ръце, и великата саможертва на руските гранадири, превърнали се в ледени паметници в планинските проходи. Взривът на радост на освободената от генерал Гурко София, битката за Троянския проход, отворила пътя за Розовата долина пред отряда на генерал Павел Карцов, вихреният рейд на ескадрона драгуни на капитан Александър Бораго, прогонил турците от Пловдив, и онази паметна щикова атака на шейновските редути, която накарала армията на Вейсел Паша да капитулира, а генерал Скобелев пропсълзен да възкликне. Юнаци, българи, вие се бихте не по-зле от вашите другари по оръжие, войните от руската армия, която съществува повече от 200 години. На 3 март 1878 година в Сан-Стефано, отстоящо само на няколко километра от потъналия в ужас и страх Цариград, бил подписан мирният договор между Русия и Високата Порта. Свършва дългата нощ на робството, за да дойде светлото утро на свободата. Тя изгрява на изтързаната българска земя като ясно слънчице и не дава възможност да се наредим в семейство на свободните европейски народи. И колкото повече се отдалечаваме във времето от този паметен ден, колкото и политически конюнктури да се сменят, подвигът на руските войни и българските опълченци, дали живота си за свободата на майка България, никога не ще избледне и в народната памет. Защото този, който падне в бой за свобода, той не умира. Уважаеми съграждани и гости, ще чуете кратък рецитал по случай днешния празник, представен от децата
Сдружение за достоен живот, град Раковски и Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий. Възстановено през април небето позор, а паметник за доблест и геройство. Европа изненадана отвърна взор. Фанатизма на османското владичество. И не на празна българка една, а прилско знаме с любов уши. Да, рай на княгиня бе тази жена и от нейното знаме свободата се роди. О, шипка, три дена младите дружини, как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя реват. На този ден велики свят възкръсна българския дух отново и като чист кристален цвят победно звънна българското слово. Земята на достойни синове, на Аспарух, Борис и Калоян, обсебвана от злото векове, отново гордо и свободно заблестя. С шипка, редом, перущица, батак блестят със славата на красотата. Не ще обсеби името им свято мрак, на свобода и страдана са те цената. Този ден е ден на... Този ден е ден на сбъднати мечте, възкръснал от петвековен гроб, България отново към слънцето лети, отхвърлила бремето на старения роб. България цяла сега на Ази гледа, той е връх високи, тя ще не съзре, ако би бегали, по-добре да мрем. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всяко и камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам, камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата, някой се изкряска, и трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Като демони черни на черни рояк, като ред струполят, като живи и пак. И днес Йош Балканът, щом буря препраща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Борци, венец ви свих от песен жива, от звукове, що никой не избира, от диви рев на битката грамлива, от екота на Витоша бурлива, от вашето ура! Ето ме, аз съм България, вървя по земята от 13 века. Сях и женах в тази земя край Балканът. Думите ми са ясни и чисти като пиренски върхове. Песните ми са звънливи и чисти като пиренски върхове, като пиренски ручи. Аз имам житата на Добруджа и дъхавата левади на Родопите. Дунав и Черно море целуват бреговете ме. Аз съм България, обичайте ме за яркото слънце и жарките рози, за отрудените ме длани и за мирното ни небе. Вярвайте ме, помнете ме и ме носете в песните и сърцата си. България на живи и на мъртви, България с безброй батайски църкви, с гробища и паметници светли, с този жертвен въздух, който свети. На тебе вечно като вечен огън, аз искам да те събера в стих. И пред братската могила, пред Шипка и пред Вола Коленичо. И без да казвам колко те обичам, с една сълза е кървава и страшна. За цялата те обич се отплащам. Сълза на радост и от кръп пролята, сълза, в която ти си цяла сбрана. Високи сини планини, високи сини планини, реки и златни равнини.